Здравейте! Аз съм Света от Модател и ще ви покажа калъфчетата за Sony Xperia M2. Ще започна с нашите калъфчета, изработени от пластик. Имаме както и изчистени, така и с разни орнаменти. Камъчета. Предлагаме ги и в различни цветове. Също така предлагаме и гръбчета, изработени от термополиуретан. Обхваща целият телефон. Също от термополиуретан предлагаме и ултратънък вариант, който го имаме и в изчистено прозрачен цвят с леки оттенъци на сиво и напълно прозрачно, и както го имаме и с разни картинки най-различни. Предлагаме и кожени калъфчета. Имаме както и с вертикално отваряне, така и с хоризонтално. Може и на стойка да се. Хоризонталното предлагаме и най-различни моделчета в най-различен цвят. За повече информация можете да посетите нашата страница modatel.eu.